О! Ne? Paralıya da. Geziniz. İyi de gelecek sadece. Hadi. Oldu kapı. Ena. Ona ena. Ой! А? Вика да направим клипове. Ora, канаме синема. Jako Cineplex. Ти не кам ли стара? Сиела. Минджо мастук. Φίλε, θέλεις кетчуp, μαλέζα. Много е здраво стане. Содине? Собе? Хас ари? Ари хас анчо. Атан ари хас? Чуе, чакай, дам хляб, спокойно е. Чай да идем чалата. Какво иска, да? Станчо, я обърни се, бе, братче, бе. Направо истинска жена. Истинска курва. И Бихтер. Те са същите, като моите, бе. Давай като на райки. Те са мои вече, бе. Аре, бе, какво става сядиш тук? Не. Станчо. Тя се остравя, брат. Слагате кеп, Мишел. Те са безплатно. Представи идоло. И Бихтер. И Бихтер. Ей. Момичето гледа да ни хвърли по-бързо от това. Да го хвърлим. Давай, Станчо, хата ли за бързо? Нали заради яшко? Станчо. Станчо, хата ли за бързо? Хата ли за бързо, де? Потеро муй. Чакай. Бега! Абе, с долап. Стой ма да ям. Закарвам там, айде. Айо. Баба. Сега. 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 Стой ма да ям хляб. Ама хале по-бързо, де. Ама Костуче, така ти брадай си ту. Анка, Косту. Бегай, бе, кома факта. Бегай, ма Бихтер. Не дай да закачаш бехлю. Ей, брат. Чакай, маре. Tu me buta sam. Dine, Costo mui. Направи София Айсен. Любчовски мами банитко. Дай ми мама. Банитко, дай една лешка. Чакай, ма. Машалла, Господ да ти дава. Allah bila ekmer. Allah. Ама е в кармер, повече мамер. Тумер. И краката те ли са главни, бе? Ге. Музей. Той назаем я взима, кажи, бе, брат. Джан-Клод Ван Дам представи, Джан-Клод Ван Дам. Гаве, чива, сумон маца. Стига, брат. Добре, брат, весела къща. Щастлива нова година. Не си разбрал, брат. Голям банан. Върнам си пак. Стига, бе! Станчо. Тока се плаща, брат, пада ми бързо батерията.
Бай гонил. Айде да си. Аз мами очити с това. Това стига бе. това колко е грозен име. Айде ти виж, Добро утро. айде ти давай. Добро утро! Айде, колеги. Айде. Ставаш банален. Аре, брат, ставам.